Когато магазина идва до вратата ти. eBay е чудесна опция за човек като мен, който не обича да си губи времето в супермаркетите и да се бута в тълпата. Познайте в коментарите колко ми е струвал целият този пазар. Ще ми е интересно. Значи, поръчвала съм си някои нови неща този път, които не съм пробвала, но повече съм ги пробвала. Примерно това крема сирене не съм го пробвала. Високопротеиново, препоръчваха ми го и дойде момента да го пробвам. Това на Арла е много хубаво крема сирене. Авокадо. И тази марина за пържоли също е много хубава. Бисков за чизкейк, за овесени ядки. Стават много хубави. Ще правя червено карие. Любими десерти са ми кнупър с кокос. Баунти с кокос, разбира се. Къде без кокос бе? Що е с кокос? Се е за мен. И лимецка с ванилия и кокос. Това не съм го пробвала. Тези шоколадови капки, които са с ягода, ще ги пробвам за моите протеинови бомбони. Това е много хубаво пиле на леполет. Котедж чиз. Къде без него? Много хубав пълнозърнен хляб на живена. Чесън. Вила Мелник. Българско вино шардоне. Тук паста. Много е хубава тази. И замразен ананас и манго за смутитата ми. Тук имаме сусам. Ще правя и покебол. Къде без пармезан. Много интересна подправка. Пишете в коментарите дали сте я срещали до сега. Аз не я бях срещала. С нея ще си поръсвам палачинките. Срирача, за човек, който обича люто. Срирачата е уникално нещо. Този протеинов хляб. Не съм го пробвала сега, препоръчваха ми го. Сигурно е много хубав. Ще изкажа мнение. И това е. Последвайте ме, ако са ви интересни такива видеа.